Притеснявам се единствено от съдийството. А за мача с Локомотив София съдийството притеснявате ли се? Аз му казах на това момче, дават го по телевизията, ако иска да е съдя, да свири по правилата. А ако не, да фаща гората. Колко дни каза, че има статукво? Какво? Статукво, че има. Според вас? Според мен е, в думите на Коко има много истина, защото наистина има някои момчета, които определено правят услуга на по-силните отбори, дори да не са под натиск. Така обичат да угодничат, като това момче Ангелчо. Той път Чичо Музелчо откраднал топките, доколкото разбрах, и с нови топки тук са теглили. Топките велки, лоша работа, ама... И та Ангелчо специално от тези, който е по-силният, той за него свири. И сигурно има и други такива. А знаете ли колко е по-добре да си достоен човек? И да свириш по правилата. Каквото виждаш, свириш, всеки ще те уважава. Като си така, винаги си приведен, леко приведен. А като те наведат вече партер, като там в Литекс, понеже има много борчета, и те обичат тази полза партия, става майката си трак.